Хайде котката! 50 точки! Обчор бачията! Много специални поздрави за най-готините младоженци и за всички гости! Пристига 20 точки само за Венци шампиона. За най-добрата майка от нашия брат. Яша! Са! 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 Специално за най-готините младоженци и девойце. Со! Аймо, Маско! Аймо, Калея! Mm-hmm.
от Чермаджията за всички негови гости, специално Айдеша машина. Музикалните само, музикалните поздрави звучат от моя банко Румен и от кака Мияни. Много специални поздрави за дюса и видите, за младоженците и за цялата фамилия. Нека да бъдат живи и здрави. И аз съм!